Ти защо го изгониш тук? Треньора, каквото искате, това взех. Се получи. Се получи. Ние няма да чакаме после да изплатим. Знаеш, ние сме хора. Ние не сме ЦСКА. Няма да чака против да изплатим. Никой няма да чака. Това искаме да кажем. Ако чакаме човек, и тебе не ще заминаваш. Къде е вината? Ти си спортен директор, ти носиш отговорност. Ти носиш отговорност. И треньора е много усмихнат. И треньора е много усмихнат след този матч. Има морална отговорност. Значи тази морална отговорност в момента не мога да я носа, защото аз не съм се инсталирал отбора. И как се инсталирал? Ти си горепитивен. Разбира се, защо го взехте? Сега е подготовката и после позвоним. Защо е треньора не беше сигурал? Трябва да направя така и треньора, ако поставя някакво. Също беше с карача, ако казвам и освобождава. И другото нещо, понеже ние нямаме комуникация с собствените. Ако нямаме комуникация с собствените, искаме да питаме до кога ще се продължава толкова. Абе, стига си питал това, бе. Двамата да си взимат багажите и си ходят толкова, бе. Хората не ги харесват. Ако не може, Ботев, никой не си не може да кажа. Много сте усмихнати след това матч. Като никой не си не може да кажа. Супер усмихнат. Защото имайте предвид, сега ще останете също. Проблем е, да. Няма да го търпим да сме. Проблем е. Задължителни машове с каране с удоговец и 6-5-6. Няма да го търпим. Я овде нисам дошло да узимам, него за то што сам дошло што волим. Няма цело да тичам тие популисти. А ние не става, него нема квалитет. Шоко, Шоко, защо е толкова слаба физическа подготовка? А ние физичка тя слаба, брат. Ами аз слаба. Ти си играл в Ти си играл в Тихо да го чуем, бе. Ти си играл в Тихо да го чуем. Ама ще слушам, какво да го слушам? Аз добирам да не имам. Само са разумирам. Я вас разумирам. Я вас разбирам. Цяма човек повече. Чакайте малко, бе. Чакайте малко. Я вас разбирам 100%. То ние проблем. Я знам да сте ви свободен, да срце дадем. Я дадем срце, да го висти дадем. Нема, брат мой, квалитет за шта ви хочете. Нема. Послушай кога, тренер, ако сам я проблем, я идем.